Святи Дух, издигам Те. Издигам Твоето име, Господи Исусе. Издигам Твоето име, скъпи святи души. Точно сега, благословено да бъде името Господне. Благословено да бъде името Господне. В името Исус. Благословено да бъде името Господне. И точно сега се моля, Отче, за тези, които със сърце съкрушени. Нека днес, Господи, в името на Исус, вълна от радост да бъде излята върху тях в името на Исус. Вълна от радост в мощното име на Исус. Върху всяко едно съкрушено сърце да бъде излято. Духът на Господа да дойде върху всеки един, който страда от депресия, който страда от притеснение, който страда от страх. Господи на силите, ние Те извикваме днес. Ние извикваме Господът на силите, Богът на войнствата. Воювай за нас, Господи. Воювай против враговете ни. Воювай против всеки един демон, който застава против нас. Воювай против всеки един проблем, който застава против нас, защото боят е на Господа. Аз се моля точно сега Духът на Бог да бъде излят върху нас. Духът на Бог да бъде излят върху всеки един, който гледа и вижда това послание. Това спонтанно включване, вярвам, че ще благослови днес някой. Това спонтанно включване, вярвам, че ще изцели днес някой в името на Исус. Ти, който стоиш там в стаята си, и си прегърнал притесненията си, аз днес искам да ти кажа: довери се на Господа. Доверието означава смирение. За да се довериш на Господа, ти трябва да се научиш да се смириш. Смиреният човек се доверява на всеки. Но горделивият човек винаги иска да направи нещата по своя си начин. Със собствената си сила, със собствените си връзки, с финансите си, с умът си. И когато нещата не се получават, той започва да се притеснява, да се страхува. Ако в тебе, приятелю, днес има притеснение, страх, това означава, че ти си се възгордял и не стоиш в смирение и не се доверяваш на Господа. Затова аз се моля точно сега Господ да ни облече с мантия на смирение, за да се научим в това трудно време да му се доверяваме. Доверието означава, че ще направя нещата такива, каквито Бог ги желае. Не знам какво ще стане, но му се доверявам. Аз се смирявам, няма да използвам моите връзки, няма да използвам моят ум, няма да използвам моите философии, но просто ще се смиря и ще се доверя на Бог за утрешният си ден. В името на Исус. Точно сега, Господи, аз те моля да смириш всеки един човек в името на Исус, за да се научим да се доверяваме, Татко. Господи, Ти виждаш, че дух на притеснение е залял света. Господи, Ти виждаш, че дух на страх е обзел света.
Затова аз те моля точно сега. Всеки един страх да напусне, всеки един, който гледа точно сега в името на Исус, аз връзвам духът на страх от живота ти. Ти, който се страхуваш за финанси, ти, който се страхуваш за утрешния ден, ти, който се страхуваш за семейството си, ти, който се страхуваш как ще си платиш сметките, ти, който се страхуваш как ще помогнеш на децата си, какво ще направиш, аз връзвам този страх и ти заповядвам да се смириш и да се довериш на Господа в името на Исус. Точно сега, Господи, аз те моля фонтан на радост да излееш върху всеки един в името на Исус. Аз връзвам всяко на притеснение в това короново време в името на Исус и заповядвам на всяко едно притеснение да ни напусне, да напусне всеки един, който гледа това послание в името на Исус. Заповядвам притеснението да ни напусне в името на Исус. Татко, моля те точно сега да поставиш корона на слава върху нас. Да поставиш корона на слава върху всеки един, който слуша тази молитва. Постави корона върху нас, Господи. Корона, която ще носи Твоят авторитет. Не нашата авторитарност, но Твоят авторитет, Господи. Облечи всеки един, татко, точно сега с Твоят авторитет. И с Твоето помазание. Облечи ни, Господи. Облечи ни, Господи. Облечи ни, Господи, с Твоето присъствие. Облечи ни, Господи, с Твоето сияние. Облечи ни, Господи, с Твоята слава. Облечи ни, Господи, с Твоята светлина. Нека светим, нека сияем, нека бъдем една благоуханна миризма за планетата Земя в името на Исус. Нека бъдем благоуханна миризма за планетата Земя. В мощното име на Исус Христос се моля за всеки един, който ме слуша в момента. Бъди благоуханна миризма за планетата Земя. Бъди благоуханна миризма. Бъди светлина за всеки един човек на тази земя. В името на Исус, аз прогонвам тъмнината от живота ти точно сега. Прогонвам депресията от живота ти. Прогонвам страхът от живота ти. Прогонвам го в името на Исус. Извиквам дух на сила да дойде върху тебе в името на Йешуа Хамашия. В името на Исус. Духът на Господа да слезе върху всеки един точно сега. Духът на Господа да слезе върху всеки един точно сега. В името на Исус. Скъпи Свят Дух, аз те моля точно сега да слезеш върху нас. Да слезеш върху всеки един, който се е включил в тази молитва. Да слезеш върху всеки един, който гледа това обращение. Всеки един, който гледа това видео. Нека Духът на Господ да слезе върху тебе. Духът на Господ да слезе върху тебе. Духът на Господ да те освобождава. Освобождавай, очиствай. В мощното име Исус, Святи Душе, точно сега. О да, приятелю мой, господарю мой, царю мой, освобождавай ни, освобождавай ни от страховете ни, освобождавай ни от депресията, освобождавай ни от всичко, с което ни пречи да бъдем щастливи. В името на Исус, свобода да дойде върху нас, Господи. Аз се моля, Татко, точно сега, всеки днес, тази вечер, когато отиде в леглото си и когато заспи, да спи в спокойствие, да спи в мир, в името на Исус, включително и за мене, Господи. Аз те моля, Татко, днес да заспим в Твоят мир и утре да се събудим в Твоята радост в името на Исус. Да се събудим в Твоята радост в името на Исус, Отче. Аз се моля да се събудим в радостта на Отец, да се събудим в радостта на Святия Дух, в името на Исус. Променяй църквата си, Господи. Променяй и подготвяй църквата си за това последно време. В името на Исус, Господи, информирай ни. Информирай всеки един човек, който гледа това видеообращение.
информирай ни, Господи. Ти бъди нашите новини, ти бъди нашият информатор, Святи Душе, и съветвай всеки един човек, който слуша това послание. Съветвай ни! Съветвай ни и ни давай мъдрост, кои решения да вземаме и какво да правиме в името на Исус. Информирай ни, Господи, какво ще се случи в следващият месец. Информирай ни, Господи, какво ще се случи в следващата година. Информирай ни, Господи, какво ще стане в утрешния ден. Бъди добрите новини в живота ни. Нека всеки един точно сега в името на Исус да приеме информация от Святия Дух в живота си. Да получи откровение от Господа в живота си. В мощното име на Исус, аз се моля за тебе, човече. Бъди разширен за Господа. В името на Исус извиквам разширяване за Господа. Разширяване за Господа, точно сега. Извиквам разширяване за Духът на Господа за всеки един. О, точно сега. Ти, приятелю, който се питаш какво става, къде е Господ? Искам да ти кажа точно сега, че ти трябва да се разшириш за царя. Не изтивай, не ставай хладък. Започни отново да гориш за Господа. Започни отново да гориш за Господа. Ти, който си самотен или самотна, искам да ти кажа, че Господът на силите е точно сега до тебе в стаята ти. Божият Дух е точно сега с тебе. Той ще те подкрепя, Той ще те издига, Той ще те благославя и Той ще те помазва. Бог няма да те остави да заспиш гладен нито един ден тук на земята. Нито един ден никой от синовете и дъщерите на царя няма да заспят гладни. В името на Исус. Аз извикам, Татко, върху всеки един благодат върху благодат. Радост върху радост. Аз не искам, Господи, да ми дадеш един път благодат и край. Не, Господи. Аз не искам да ни дадеш радост и край. Не, Господи. Аз искам да ми даваш благодат и да ми даваш и да ми даваш и да ми даваш и да ми даваш и да не спираш да ме зарадваш и да не спираш да зарадваш всеки един, който гледа и слуша тази молитва в името на Исус. Да не спира благодата ти, Татко, в името на Исус. Да не спира благодата ти, Господи, върху човекът, който приема това слово в името на Исус. Да не спира радостта ти, Татко, мой небесен. Изливай. Отвори нови врати в животът на всеки един, Господи. Съветвай ни, Душе Святи. Съветвай ни, Душе Святи. Съветвай ни, Господи Исусе. Дай ни мъдрост, с която да разпознаваме времената. Дай ни мъдрост, Господи, с която да разпознаваме времената. Съветвай ни, Господи, и ни научи как да възпитаваме децата си, как да организираме себе си и как на първо място да разширяваме царството ти, Татко. Съветвай ни, Господи, и не спирай да говориш на никой, на никой. Всеки един, който слуша това послание, аз те моля, Отче, точно сега да отпушеш духовните му уши. Духовните ти уши да бъдат отпушени, човече. Духовните ти уши в името на Исус точно сега да бъдат отпушени. Дори естествените ти уши да бъдат отпушени. В името на Исус. Естествените ти очи, духовните ти очи да бъдат отворени в името на Йешуа. Точно сега заповядвам на всяка една болест да напусне живота ти точно сега. Бедност, проклятие, заеми, ние ви връзваме в името на Йешуа, в името на Господ Исус Христос от Назарет, който в момента стои отдясно на Отец. Ние извикваме Неговото свято присъствие точно сега в нашата стая, в нашия живот и в нашите мисли. В името на Исус, Отче, аз те извиквам. Господи, аз те извиквам, помажи устните ми, помажи молитвата ми, помажи разговорът ми и нека, Господи, от мене да
да излива фонтан на благословение, фонтан на изцеление, фонтан на радост, фонтан на помазание. Помазвай ни, Господи, искаме ново прясно миро да бъде излято върху нас точно сега. Молим Те за ново прясно миро върху нас, Господи. Молим Те за ново прясно миро върху всеки един. В името на Исус. Аз те моля за ново прясно миро от небето да бъде излято върху нас. Аз не искам повече религия, не искам традиции, не искам сухи, тежки, мъчителни молитви. Искам молитва на благодат, искам молитва, която събаря крепости. В името на Исус. Затова те моля, помазвай сухите места в живота ни, за да можем да функционираме, да се движим в дълбоки и високи места с Господа. В името на Исус. Скъпи Святи Дух, говори чрез устата ми. Скъпи Святи Дух, говори чрез устата на всеки един човек. Дойде времето, в което ние ще си отваряме устните, ще се отваряме устата, а Ти, Господи, ще я пълниш със Словото Си и ще я употребяваш в името на Исус. Ние не искаме повече да се подготвяме проповедички, темички. Ние искаме да се отваряме устата и Ти да я пълниш и да говориш, Татко, в името на Исус. Дойде време, в което, Господи, ще надуеш тръбите и кимвалите ще млъкнат в името на Исус. Идва времето, в което Бог надува тръбите и издига пророци и апостоли, които ще запушат устата на кимвалите в името на Исус. Ние повече няма да бъдем кимвали, а ще бъдем тръби. Тръби, които ще тръбят свобода. Които ще тръбят живот. Които ще тръбят Господ. В мощното име на Исус. Нека това спонтанно включване, Господи, да бъде благословение за някой. Нека това спонтанно включване да бъде благословение за някой. В името на Исус Христос от Назарет се моля. Освобождавай душите ни. Помазвай душите ни точно сега. Всяка една душевна рана да бъде помазана в името на Исус точно сега. Аз помазвам всяка една душевна рана в името на Исус. Да бъдат запушени. Нека Твоето присъствие, Татко, да бъде мехлем за тези рани точно сега. Нека Твоето присъствие, Татко, да бъде мехлем за тези рани в името на Исус Христос, се моля. Присъствието Ти да бъде мехлем за нас, Отче. Присъствието Ти да бъде мехлем за нас, Господи. Помазвай ни. Помазвай ни, Господи. В името на Исус, точно сега. Нека бъдем глава, а не опашка. Нека се доверяваме на Тебе, Отче. В мощното име на Исус се моля да дойдат освежителни времена от лицето на Господа. За всеки един, който слуша и приема това слово, изповядвам върху Тебе, човече, да дойдат освежителни времена от лицето на Господа. В името на Исус изповядвам да дойдат освежителни времена от лицето на Господа за теб и твоя дом в името на Исус. Кажи амин и го приеми. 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 Освежителни времена от лицето на царя да дойдат върху тебе в името на Исус. Точно сега. Аз те моля, Създателю мой. Твоето царство да се разширява в нас. Твоето царство да се разширява в всеки един, който слуша това слово в името на Исус. Твоето царство, Твоето присъствие, Твоята благодат и Твоята сила да се разширяват в нас, Господи. Аз искам да ни направиш да бъдем едно ново, прясно ново вино. Аз не искам новото вино да стане старо, не искам да увехна и да стоя на едно също ниво. Аз искам да раста и да бъда винаги нов и винаги пресен и винаги в информация с Тебе, Господи, в името на Исус. Искам да бъда винаги на точното място, Господи, където Ти си ни отредил да бъдем. В името на Исус, Господи. Помазвай ни. Освобождавай ни. Нека Твоето присъствие да можем да го докосваме, Господи. Да докосваме присъствието, да докосваме славата Ти. Да докосваме любовта Ти, Господи. Точно сега, Господи, аз Те моля да прегърнеш
този човек, който се нуждае от твоята прегръдка, прегръщам те. В името ни с прегръщайте, Господа. Прегръщайте, Господа. Господи, прегърни ни, успокой ни, окоръжи ни. Окоръжи ни, Господи. В името ни с окоръжи ни, Господи. Благословено да бъде името ти, Отче. В мощното име на Исус. Бъдете благословени, приятели. Бъдете благословени, приятели. Хора, шанти, керерея. Бъдете благословени, приятели. Бъдете благословени, приятели. Ще се включа коментарите. Ако имате някакви нужди, ако искате нещо да се помолим за някаква нужда, мога да се напишете. Благославям всеки един, който в момента в това време гледа това послание. Може би е малко късничко за някой от вас, но просто се реших така спонтанно да се включа, да се помолим, да благословим, да освободим Божият народ от депресия. И просто молитвата освобождава всеки един и вярвам, че днес някой от вас ще бъде свободен и вече е свободен. Какво да кажа? Само при Господ има думи на живот. И ако не е Господ, всичко ще е много трудно, много тежко за преглъщане. И ако има днес човек, който е в трудно психическо и душевно състояние, аз имам слово за тебе, приятел. Довери се на Господа. Доверявайки се на Господа, ти казваш, че си смирен. Може би в началото, когато ще казваш, Господи, доверявам ти се, няма да го вярваш и няма да го усещаш, няма да чувстваш сила и помазание в това. Но колкото по-често го правиш, подсъзнанието ти ще започне да го асимилира и да го приема. Затова аз ви насърчавам всеки ден да казвате, доверявам ти се, Господи. Всеки един от вас, който в момента е в притеснение, започни да изповядваш, че се доверяваш на Господа. И ще видиш как животът ти ще става по-добър. И ще видиш как просто тялото ти, духът ти ще бъде спокоен. Дори в началото, изповядвайки, че се доверяваш на Господа, да не го чувстваш и да не го вярваш, прави го. Прави го и ще видиш как крачка по крачка, ден по ден, ще започнеш наистина да се доверяваш на Господа, независимо каква буря те удря. Независимо каква тежка ситуация имаш в живота си. Просто ти вече учиш духа си и учиш мозъка си, учиш подсъзнанието си, че твоето доверие не идва от тебе, а ти се доверяваш на Бога. И когато ти се смиряваш до толкова, че да се довериш на нещо друго, а не на себе си, това означава смирение. Но горделивият човек, гордостта в нас, понякога забравя да казва, че се доверява на Господа, а гордостта в нас винаги иска да оправи всичко, иска да бъде октопод, да пипне, да докосне, да направи всичко, да може да бъде навсякъде. Няма лошо да разбираме от много неща, но е лошо, ако искаме да направим всички тези неща, без да се допитаме и да се доверим на Господа. И когато гордостта в нас и горделивият човек се опитва да прави всичко, прави това, обажда се там, тази връзка, този контакт, обажда се на този, изведнъж нещата не се получават и той пада. Пада, понеже се е доверял на себе си. Пада, понеже се е доверял на близък, понеже се е доверял на приятел, понеже се е доверял на системата, понеже се е доверял на парите си, понеже се е доверял на мозъка си, понеже се е доверял на връзките си. И когато нещата не се получат, такъв горделив човек пада в депресия, пада в страх, дори да е милионер, дори да е бедняк, дори да е доктор, дори да е какъвто и да е човек. Когато не се доверява на Господа, депресията не признава доктор ли си, беден ли си, богат ли си. Но
Когато ние се научим да се доверяваме на Господ, ние показваме смирение. Дори да сме много умни, дори да сме много интелигентни, дори да сме много богати, ние не трябва да се доверяваме на нашето богатство. Ние не трябва да се доверяваме на нашия интелект. Ние не трябва да се доверяваме на нашата фирма. Ние не трябва да се доверяваме на нашата работа. Ние не трябва да се доверяваме на нищо земно плътско. Винаги нашето доверие трябва да бъде към Господа. Защото когато ние се доверим на Господа, ние отдаваме слава на името Му. Доверието на Господа е смирение, приятели, смирение. Горделив човек не може да се довери на човека до себе си. Горделив човек не може да се довери на майка си, на баща си. Горделив човек не може да се довери на партньора си, на жена си, а камо ли да се довери на Бог. Разбирате ли? Затова, ако искаме да се доверяваме на царя, наистина аз осъзнавам, че ние трябва да сме много смирени, приятели. Много смирени, дори да сме най-големите пастори, най-големите евангелизатори, най-големите хвалители, най-големите дякони. Ако ние не се доверяваме на Господа в ежедневието си, в живота си, в служението си, в бизнеса си, в семейството си, в възпитанието на децата си, ние винаги ще се отчаиваме и ще падаме и ще сме винаги в една дупка, от която няма излизане. Молитви, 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 но ако ти нямаш доверие към Господа, тези молитви някакси няма да се задвижат. Затова, особено в това последно време, аз насърчавам всеки един, който се намира в това положение на депресия, страх, притеснение. Аз знам, че в момента дявола е напълнил земята с дух на страх, дух на притеснение, какво ще стане чипове, края на света, какво ще прави, как ще храня децата си, какво ще стане, ваксини, коронавирус, грипове, страхове, ще умра ли, ще живея ли, ще имам ли пари, ще си платя ли квартирата, ще си платя ли заемите, ще си направя ли това, какво ще правя, страх, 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 новините, умрели, 20 умрели, Бойко това направил, он е това направил, третия това направил, страх, страх, притеснение. И колкото и здраво мислиш човек да си, когато ти се пълниш с гняв, пълниш с страх, пълниш с ноши новини, ти падаш. Ти просто падаш. Дявола просто те съсипва. Разбираш ли? Нашите новини идват от Библията. Нашите новини идват от Святия Дух. Нашите новини идват от небето. Ако искаш да знаеш нещо, какво ще се случи утре или какво става по света, питай Господа. Той ще те информира по най-добрият начин. Той ще ти каже най-добре какво става, откъде идва грипа, откъде идва това, какво ще стане с ваксината, какво ще печатат на антихрист, какво. Всички тези въпроси, в които в момента църквата и човечеството се задава, не са в новините. Не са в измислените конспирации. Единия има една тема, другия има друга теза, четвъртия има трета теза. Всеки си измисли един измислен филм и бъди разбери къде е истината. Истината е единствено в духът на Господа и в Неговите помазани служители и в Божието Слово. Ако искате да знаете какво ще стане, слушайте проповеди. Ако искате да знаете какво ще стане, четете си Библията и питайте Господа. Той е най-добрият репортер за вас в днешното време. Божието Слово са най-добрите новини за вас. Спрете да се издухвате, гледайки тези новини. Те не ви помагат, те ви разрушават, съсипват живота ви, съсипват вярата ви, съсипват всичко. Новините са контролирани от дявола, приятели. Медията е контролирана от дявола, приятели. Разбирате ли? Всичко е контролирано от дявола. Той е княза, той управлява медиите, той управлява политиците, той управлява системата, той управлява всичко. Разбирате ли? Затова спрете да се доверявате на президента си, на депутата си, доверете се на Господа.
и започнете да търсите новините от небето. Новините от небето са такива, че ти, който вярваш в Господа, ще бъдеш спасен, независимо какво става. Това са новините за тебе от Господа, че ти ще получиш славен венец на главата си. Това са новините. Това са най-актуалните новини. Разбираш ли? Новините са, че ти няма да паднеш и няма да умреш без Господа го е допуснал. Разбираш ли? Новините от Господа са, че ти и твой дом няма да заспите гладни. Бог ще изпраща пътпадъци в живота ти. Бог ще изпраща гарвани в живота ти да те хранят, както изпращаш и при Илия, както изпращаш и при еврейския народ, така и тебе няма да те остави гладен. Спри да се притесняваш за това какво ще стане с ваксините, какво ще стане с това. Спри да слушаш тези измислени неща и се концентрирай върху Господа и върху светостта, която Бог иска да имаш. Защото, приятели, депресията идва точно там. Не може по цял ден да се пълниш с страх, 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 страх. Твоето подсъзнание вече е край страх. Ти се молиш, ама подсъзнанието ти е пълно със страх. Ти четеш Библията, ама подсъзнанието ти мисли за други неща. Ти цял ден се пълниш, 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 пълниш с негативни неща. Цял ден се пълниш с новини. Цял ден се пълниш с фалшиви измислици. Онието и казва, другият трето казва, четвъртия пето казва, това видео едно, онова видео друго. Ти се пълниш по цял ден с тези неща и твоето подсъзнание, твоята памет е напълнена с това. После ти дори да се молиш, ти дори да четеш словото, подсъзнанието ти е пълно с негативни неща. Разбираш ли? И затова ти си в депресия. Затова ти си в страх, затова ти си в нямане, в притеснение. Четеш Библията, Божието Слово казва, и аз няма да позволя косъм от главата ти да падне, ама твоето подсъзнание е пълно, че ще умреш. И ти четеш самата истина, която казва, че Бог няма да позволи дори косъм от главата ти да падне, ама подсъзнанието ти казва, че ти ще умреш. Ти четеш, Бог казва, косъм от главата ти няма да падне, подсъзнанието ти казва, ти ще умреш, коронавирус, печати, белези, глад, мизерия, земетресение. Разбираш ли? Затова, приятел, ако искаш думите в Библията да бъдат реални за тебе, направи така, че подсъзнанието ти, умът ти, тялото ти, духът ти, сърцето ти, душата ти, ушите ти, очите ти да бъдат напълнени със слово. Слово, прясно слово, помазание. Вместо да пускаш новини, пускай проповед. Вместо да отвориш Фейсбук, отвори Библия. Вместо да направиш нещо, с което няма да ти помогне нито за духовното състояние, нито за естественото състояние, нито за финансовото ти състояние, нито за децата ти. Не го прави. Новините нито ти помагат за духа, новините нито ти помагат за естественото състояние, новините нито ти помагат за финансовото ти състояние, новините нито помагат за децата ти. Защо си губиш времето, гледай ги тези празни новини? Защо си губиш времето, издухвайки се пред Фейсбук с тези грозни клипове? Защо си губиш времето с ненужни неща? Дори мене Бог, ще бъда честен, ме изобличава, защо гледам футбол с толкова часове и каза, Господи, откликвам за Тебе, промени ме, не искам да си губя времето. Божия Дух ми каза, ти си губиш времето с нещо, което нито ти помага за духът, нито ти помага за естественото, нито ти помага за финансите, нито ще помогне на децата ти. Спри да правиш неща, които не ти помагат. Разбираш ли, приятел? Започни да се пълниш с хубави неща. Например, ето с такива неща. Видиш ли, че някой Божий мъж се е включил на живо? Видиш ли, че усещаш, че помазанието на Бог е в някоя проповед? Еми, ако трябва, пусни я 5 пъти. Прочел си нещо в Библията и те благославя, ако трябва, чети го 5 пъти. Пълни се, пълни, пълни подсъзнанието си, пълни сърцето си, пълни очите си, пълни ушите си с позитивни неща. И дори после случайно някой да ти каже, ще умреш, ха, ти ще кажеш, аз няма да умра. Подсъзнанието ти реагира, ти няма да умреш, Бог казва, ти няма да умреш. Разбираш ли? Затова спри да се пълниш с лоши неща и започни да се храниш с хубави неща.
В името на Исус го изповядам това за Тебе. В името на Исус, Господи, аз Те моля наистина това слово да бъде живот за някой днес. И наистина всеки един от нас да започне да се доверява на Теб. В името на Исус. В името на Исус. Вярвам, че, приятели, това ви е благословило и това е просто, това са новините, които трябва да чувате. Това са най-актуалните неща, които трябва да слушаме. Това е. Господи, аз се моля за всеки един човек, който гледа това послание в името на Исус. И Те моля точно сега, скъпи Свет Дух, да влезеш в тях. Да очистиш подсъзнанието на всеки един точно сега в името на Исус. Всяко едно подсъзнание, което е запълнено с негативни боболечки, ние ги изхвърляме от умът си в името на Исус. Точно сега. Подсъзнанието ни, умът ни, сърцето ни, чувствата ни, емоциите ни, ако са напълнени с негативизъм, с страх, с депресия, в името на Исус ние ги изхвърляме точно сега. И ги връзваме и им заповядваме в името на Исус да се махнат от нас. Ние няма да умрем, ние ще живеем. Ние няма да останем гладни, Бог ще ни храни. В името на Исус. Аз изповядвам живот изобилен върху всеки един човек, който ме слуша това. Сега. Живот изобилен върху тебе да дойде, човече. Дух на вяра да дойде върху тебе, човече. Бог да разшири пределите си в тебе. Аз изповядвам в мощното име на Исус, Бог да помаже ръцете ти и до всичко, до което се допреш, да бъде за благословение. Аз те благославям да преуспяваш във всяка една сфера в живота си в името на Исус. Кажи амин и го приеми. Аз те благославям. Аз те благославям. Извиквам благословение да дойдат върху тебе в името на Исус. Извиквам благословение да дойдат от тронната зала върху всеки един, който приема това слово в името на Исус. Извиквам благословение да бъдат изляти толкова много благословение, че чашите ви да преливат от благословения. Чашата ви да преливат от спокойствие. Чашата ви да прилива. Бог да пълни, да пълни, да пълни, да ви напълни с живата вода. Да ви напълни с изобилие. Да ви напълни с здраве. Да ви напълни с спокойствие. Да ви напълни с благодат. Да ви напълни с щастие. Да ви напълни с мир. И то да прилива, да прилива, да прилива, да прилива в името на Исус. Да прилива в името на Исус. Духът на Господа да прилива в името на Исус. Точно сега. Духът на Господа да прилива върху всеки един в името на Исус. Духът на Господа да прилива в мощното име на Исус. Аз те благославям, Господи. Благославям името ти, Отче. Благославям царството ти в мощното име на Исус. Нека всеки един, Господи, който приема това слово, да живее в името на Исус. Да живее в името на Исус. Да живее в името на Исус. Извиквам живот върху костите ти. Точно сега пророкувам сухите кости да бъдат напоени със Словото на Господа. Сухата вяра да бъде напоена със Словото на Господа. Напоявай вярата им, Господи. Напоявай костите им, Господи. Напоявай чувствата им. Помазвай сърцата им. Помазвай душите им. В името на Исус помазание от небето да бъде излято върху всеки един, който приема това Слово. В името на Исус Христос от Назарет се моля. В името на Йешуа извикам сила върху вас. В името на Йешуа извикам помазание върху вас. Докосвай, Господи! Изцелявай, Господи! Помазвай, Господи, в името на Йешуа! Точно сега хвани болното си място, ти който и да си. Хвани болното си място в името на Исус. Точно сега извиквам изцеление на черва.
Извиквам изцеление на дебелото черво на Нели в името на Исус. Извиквам изцеление на всяко едно болно място в името на Исус Христос от Назарет. Извиквам изцеление, изцеление, изцеление в името на Исус. Заповядвам на всяка една болест в мощното име на Исус Христос от Назарет да те напусне! Да те напусне! Да те напусне в името на Исус! Да дойде живот изобилен в костите ти, в тялото ти, в чреслата ти, в гениталите ти, в ума ти, в сърцето ти, в духа ти, в душата ти, в потомството ти в името на Исус. Живот да дойде! Изцеление да дойде! Благословение да дойде в мощното име на Исус! Това не са просто думи, това са помазани думи за живота ти в името на Исус! Помазани хора да дойдат в живота ти. Извиквам правилни приятели за тебе, приятелю. Извиквам правилни приятели точно сега, Господи, изпрати правилни хора до всеки един, който приема това слово. Изпрати ангели до всеки един, който приема това слово. Изпрати Божии служители до всеки един, който приема това слово. Твои служители, Господи, помазани служители, Господи, изпращай ангели, Господи, ангели, Господни, които да гонят бягащия змей в името на Исус. Ангели, Господни, които да гонят бягащия змей в името на Исус. Точно сега, Господи, въоръжи ни с меч, с който да прободваме змеят и да отсечем главата му в името на Исус. В мощното име на Исус, аз точно сега отсичам главата на всяка една болест в живота ви. Отсичам главата на всяка една бедност в живота ви. Отсичам главата на всеки един дух, който донася депресия, стрес и притеснение в живота ти. В мощното име на Исус Христос, извиквам изцеление и снабдение в живота ти. В името на Йешуа. В името на Йешуа. В името на Йешуа! В името на Йешуа! Извикам свобода върху тебе, приятелю! Извикам свобода върху тебе, приятелю! Приемай тази свобода! Приемай тази свобода! Приемай тази свобода! Приемай тази свобода! Приемай, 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 приемай! Слава от небето да бъде излята върху тебе точно сега! Слава от небето! От тронната слава! От тронната зала точно сега в името на Исус се излива изобилие върху тебе. Изобилие изливай, Господи, върху всеки един. Изобилие във всяка една сфера да бъде излята точно сега върху нас. Изобилие в финансите ни. Изобилие в здравето ни. Изобилие в браковете ни. Изобилие в вярата ни. Изобилие в ходенето ни с Господа в името на Исус. Да бъде излято от тронната зала. Точно сега в името на Исус, да бъде излято от тронната зала изобилие за всеки един, който приема това слово в името на Исус. Изобилие на изцеление на внуците ти, изобилие на изцеление на децата ти, изобилие на изцеление на съпругата ти, на майка ти, на баща ти в името на Исус. Изцеление извикваме в името на Йешуа от Назарет. Изцеление извикваме точно сега, Господи. Запали ни, запали ни за Тебе, Господи, запали ни, Господи, за Тебе, нека вярата ни се разширява, нека бъдем огнени за Тебе, Господи, в името на Исус, нека бъдем огнени в мощното име на Исус Христос. Точно сега аз връзвам всеки един дух на рак, духът на рак, ние не те желаем, връзваме те, проклинаме те, заповядваме те, излез от Славчо в името на Исус. Заповядваме на духът на рак, нека всички заедно, приятели, които сме на линия, да кажем, заповядваме духът на рак да напусне Славчо. В името на Исус всички кажете го с мене. Заповядваме духът на рак да напусне Славчо. Дух на немощ вън от Славчо. Дух на проклятие вън от Славчо. В името на Исус извикваме благословение, изцеление, поправление, изоплечение върху Славчо, Господи. Аз те моля, Господи, ако има за нещо, за което да се покае Славчо, да се покае, за да дойде живот изобилен в живота му. Точно сега. Благословение изповядвам, Господи, върху всеки един. В името на Исус. Успокой ни, татко. Успокой ни, царю. Успокой ни, господарю. Успокой ни, създателю. В
в името на Исус. В името на Исус. В името на Исус, Господ Исусе. Аз връзвам всеки един религиозен дух. Точно сега и го съсипвам да бъде разрушен в името на Исус. Проклинам всеки един религиозен дух. Всеки един, който държи на буквата, не на духът на Господа, проклет да бъде в името на Исус. Извикаме свобода от религия върху всеки един. В името на Исус извиквам свобода от религия. Ти, който си вързан от религия, ти, който си вързан от буквата, в мощното име на Исус Христос, бъде свободен точно сега. Господи, докосни, Господи, изцели и освободи всеки един, който е пленен от този демон на религия в името на Исус. Бог не е създал религия, Бог е създал взаимоотношение. Бог не е създал традиции, Бог е създал взаимоотношение. Бог не е създал закони, Той е създал духът на Господа. В името на Исус, Господи, точно сега, благодарим Ти за всяко едно нещо, с което ни изпълваш. В името на Исус, в името на Исус, в името на Исус, аз се покаявам, Татко. Покаявам се от името на всеки един човек, който, Господи, куца пред Тебе. Покаявам се, Господи, ако ние куцаме пред Тебе. Покаявам се, Господи, ако ние все още куцаме пред Тебе. Прости ни, Татко. Прости ни, ако ни вярата ни е куца. Прости ни, Господи. Аз искам днес, Господи, да направиш така, че вярата ни да бъде изцелена и да тичаме към Тебе, Господи. Да тичаме към Тебе, Господи. Повече да нямаме болна вяра, да нямаме куца вяра, да нямаме малоценна вяра, Господи, в името на Исус. Аз искам вярата ми да бъде пълна, Господи. Да не служим повече на двама господари в името на Исус, точно сега. В мощното име на Исус Христос, аз връзвам духът, който ни кара да служим на двама господари. Аз връзвам духът на Мамона. Връзвам духът на Мамона. Връзвам духът на Мамона, Богът на парите. В мощното име на Исус, аз извикам благословение в животът ни, но ние няма да бъдем роби. Ние няма да бъдем роби. Ние няма да бъдем роби на парите. Ние няма да бъдем роби на системата. Ние няма да бъдем роби на демони. Ние ще бъдем свободни и ще царуваме в името на Исус Христос. Ще царуваме. Ще царуваме. Ние няма да робуваме. Ще царуваме в името на Исус. Ние няма да робуваме. Кажи го. Аз няма да робувам. Аз ще царувам в името на Исус. Аз няма да робувам. Аз ще царувам в името на Исус. Точно сега. Аз няма да робувам. Аз ще царувам в името на Исус. Децата ми няма да робуват на системата. Децата ми няма да робуват на проклятията. Децата ми няма да пробуват на този свят. Децата ми ще царуват. Защото моя Бог ни е създал с власт, сила и авторитет да управляваме. Защото когато Бог създаде човека, Той каза: управлявай и напоявай и оплождай тази земя. Затова аз ще управлявам тази земя. Ще управлявам живота си. Ще управлявам, ще наплождам се, ще се разширявам в името на Исус. Аз връзвам духът на аборт точно сега. Връзвам духът на аборт в името на Исус. Аз точно сега заповядвам на всяка една утроба в името на Исус да бъде отворена. Раждай деца за Господа. Раждай деца за Господа. Ти, жено, която ме чуваш, в името на Исус Христос, раждай деца за Господа в името на Исус. Раждай деца за Господа в името на Исус. Раждай деца за Господа в името на Исус. Отключване извикам на отробата ти точно сега. Отключване извикам на отробата ти точно сега. В името на Исус Христос от Назарет. Отключване извикам на отробата ти. Точно сега в името на Исус Христос аз се моля за всеки един мъж. В името на Исус Христос се моля за всеки един мъж. Да напоява. Да напоява, Господи. Да напоява, Господи. И деца да се раждат чрез Него, Господи, в името на Исус. В мощното име на Исус. Аз те моля за заключените отроби, Господи. Ако има хора в
в името на Исус вярвам, че има хора с заключена отрова. С вяра изповядвам и декларирам и заповядвам отключване на отробата ти в името на Исус Христос от Назарет. Ти ще родиш деца за Господа в името на Исус. Ти ще родиш деца за Господа в името на Исус Христос от Назарет. В името на Йешуа заповядвам отваряне на твоето отрова точно сега и до година по това време да те видим с дете в обятията, да те видим с дете в ръцете в името на Исус и прослави Господа в името на Исус за това, което Бог прави в сърцето ти и в живота ти. Бог отваря отробата ти, а ти отдай слава на Господа в името на Исус. Точно сега аз те моля, Господи, за всеки един болен от рак, всеки един тумор, заповядвам на туморите да изсъхнат в името на Исус. Ако има човек, който има тумори, постави ръката на мястото, където е туморът. В името на Исус Христос заповядвам туморът да изсъхне, кистата да изсъхне в името на Исус. Тумор, киста, изсъхни в името на Исус. Проблеми с яйчници, бъдете изцелени в името на Исус. Женски болести, изцелени бъдете в името на Исус. Женски болести, изцелени бъдете в името на Исус. Женски отроби, отворени бъдете. Зачевайте деца за Господа в името на Исус, точно сега. Зачевайте деца за Господа в името на Исус, точно сега. Зачевайте деца за Господа в името на Исус Христос от Назарет. Изпълвай ни с духът ти, Господи. Изпълвай ни, Господи, точно сега. Движи ни в нови измерения. Движи ни в пророческо измерение, Господи. Аз те моля да движиш някой в пророческо измерение. Аз те моля да движиш някой в пророческо измерение в името на Исус. Дай му сънища, дай му видение, Господи, точно сега. Движи ни в апостолско движение, Господи. Движи ни в учителско движение, Господи. Движи ни в смирено служение, Господи, да ти служим смирено, смирено, издигни смирени служители, Господи, в името на Исус. Издигни смирени хора, Господи, в името на Исус те моля, Отче, издигай твоето смирени хора. Но да, аз знам, че Бог оставя служители като Исаав в момента на сцената да се разширяват. Защото много скоро Исааковците Бог ще ги преобърне и ще ги нарече Израил. И много скоро Бог ще направи така, че скритите Исааковци ще бъдат променени и ще се нарекат Израил в името на Исус. Бог ще надуе тръбите чрез устата на своите пророци. Бог ще надуе тръбите чрез устата на своите пророци в името на Исус. Хора шанте кереперекерая. Благословено да бъде името ти, Исус. Благословено да бъде царството ти, Господи. Постави корона на слава върху всеки един. Постави корона на слава върху всеки един. Искам да те насърча, приятелю. Искам да знаеш, че ти, точно ти, ще бъдеш скъпоценен камък в короната на Исус. Ти си скъпоценен камък в короната на Господа. Искам да знаеш, че ти си скъпоценен камък в ръцете на Господа. Искам да знаеш, че ти си скъпоценна личност. Ти си скъпоценна личност. Ти не си отрепка. Ти си скъпоценна личност. Ти си създаден по Божий образ и Божий подобие. Ти си ценен. Ти си прекрасен. Бог те обича и аз те обичам. Извиквам слово на любов върху тебе. Ти не си случайност. Искам да знаеш, че ти не си случайност. Който ти да си ти, човече, ти не си случайност. Ти си специален. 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 Ти има специална дарба в себе си. Отключи я в името на Исус. Отключи я в името на Исус. Отключи я в името на Исус. Точно сега. Ти си специален. Извиквам отключване на призивите ви точно сега в името на Исус. Всеки един призив да бъде отключен точно сега. Всеки един, който приема това слово,
Призиви, бъдете отключени. Съдби, бъдете отключени. В името на Исус, призиви съдби да бъдат отключени точно сега в името на Исус. Благославяме те, Господи. Извиквам присъствието ти в стаите ни, Господи. Извиквам присъствието ти, Господи, точно сега. Извиквам присъствието ти, Господи, точно сега. Искам всеки един, който слуша това поучение, тази молитва, да усети присъствието на Господа в името на Исус. Докосни ги, Святи Дух, моля те. Докосни ги, Святи Дух, точно сега. Докосвай, халелуя. Докосвай, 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 докосвай ги. Очиствай, очиствай, очиствай ги, Святи Души, халелуя. Хора, шанта, кара, пара, канте, керепе, реке, реке, ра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 рarar Докосвай ги, Господи, в името на Исус. Живот извиквам върху вас. В името на Исус. Болки от изгубени хора. Болки от изгубени личности в живота си. Да бъдат изцелени точно сега в името на Исус. Ако ти приятелю, ако ти човече, ако ти майко, ако ти сестро, ако ти татко си изгубил човек в живота си, предай тази болка днес в ръцете на Господа. Предай тази загуба в ръцете на Господа в името Исус. Предай загубата в ръцете на Господа, за да може Господ да я превърне в победа в името Исус. Това е словото от Господа за тебе. Предай загубата в ръцете на Господа. И Бог ще обърне в победа. В името на Исус, Святи Дух, точно сега. Ти знаеш това ударено и наранено място в сърцето на всеки един, който е изгубил близък човек. Докосвай го. Докосвай това място. Изцелявай това място. Освобождавай това място. Помазвай това място в името Исус. Помазвай това място в името Исус. Нека Твоето присъствие да бъде мехлем за всеки един човек, който е изгубил близък. Ако има хора, които са изгубили близки роднини от тази коварна болест, Господи, аз те моля точно сега да ги изцеляваш, да ги укрепваш в името Исус. Да ги укрепваш в името Исус. Извикам изцеление и освобождение от загуба на близки хора в името на Исус. Извикам изцеление и освобождение на душевни рани в името на Исус. Изцеление и освобождение на душевни рани. Изцеление и освобождение на душевни рани. О, да! Лесно е да изцелиш външното, но Господи, аз те моля, изцели вътрешното. Изцели вътрешното, което се крие. Изцели вътрешното, което се крие, което го крием, Господи, което се страхуваме да го покажем на света, което се страхуваме да го покажем дори на Тебе. Изцелявай го! Изцелявай болките ни, които не можем дори, Татко, да ги произнесем пред Тебе! Изцелявай ги, Татко! Изцелявай ни! Изцелявай отробите ни, сърцата ни, духът ни, душата ни! Изцелявай ни, Татко! Изцелявай ни, Господи! Изцелявай душите ни, новораждай ни точно сега, новораждай ни точно сега, новораждай ни, Господи, дай ни нови сърца, които да те обичаме, дай ни нови умове, дай ни нови идентичности, Господи, новораждай ни, променяй ни точно сега, извикам новораждане и изцеление на сърцето ти в името на Исус, новораждане и изцеление, новораждане и изцеление в живота ти в мощното име на Исус Христос. Благодарим ти, Татко. Благодарим ти за това, че си помежду ни. Точно сега сте моля още веднъж, Святи Дух, отиди в стаите на тези хора. Отиди в мястото, в което този човек се намира. Точно сега, скъпи Святи Дух, и го докосвай. Докосвай го с Твоят мир. Докосвай го с Твоят мир. Докосвай го с Твоят мир, с Твоята надежда, с Твоята радост в името на Исус. Извиквам надежда върху вас. Извиквам надежда върху вас. Извиквам радост върху вас. Извиквам живот върху вас в името на Исус.
точно сега в името Исус. Благословението Господне да се всели във вас в името на Йешуа. Отдавам ти слава, Господи, за всичко. Отдавам ти слава, Господи, за всичко. Отдавам ти слава, Господи, за това, че докосваш сърцата на хората точно сега. Отдавам ти слава точно сега, че докосваш и изцеляваш отроби, изцеляваш болести, изцеляваш сърца, изцеляваш личности, Господи, които са били наранени дълго време. Отдавам ти слава за изцелението. Отдавам ти слава за присъствието ти, Господи. О, в името на Йешуа, в името на Исус, в името на Исус, отдавам ти слава за Твоето велико и достойно име. Ние няма да бъдем роби, ние ще бъдем победители в името на Исус. Ние няма да бъдем роби, ние ще бъдем победители в името на Исус. Ние няма да бъдем роби, ние ще бъдем победители в мощното име на Исус Христос. Го изповядвам в живота ви. Бъдете победители! Бъдете победители! Бъдете победители! Бъдете победители, независимо в каква система сте, независимо в какъв проблем сте, бъдете победители, независимо каква трудност, независимо каква болест, бъдете победители, бъдете победители, бъдете победители в името на Исус Христос, се моля за вас! Победители бъдете! Победители бъдете, побеждавайте врага, побеждавайте света, побеждавайте слабостите си, разпъвайте себето си, разпъвайте себе си и побеждавайте в името на Исус, успявайте в името на Исус, разширявайте се в името на Исус, във всяка една сфера, разширявайте се всяка една сфера в името на Исус. Повече няма да бъдем хора, които губят. Ще бъдем хора, които печелят в името на Исус. Господ ще преобърне всяка една наша трудност, всяка една наша загуба в наша победа. Това е слово от Господа за тебе. Бог преобръща твоите трудности в победа. Бог преобръща твоята пустиня в благословена земя. Бог преобръща в името на Исус пустинята ти в благословение. Бог преобръща болестта ти в здраве точно сега. Приемай го в името на Исус. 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 Приемай това изцеление. Приемай това изобилие. Приемай в името на Исус. Приемай благословението в името на Исус. Приемай снабдяването в името на Исус. Протегни се и го вземи. Той е там на кръста за тебе. Той е там на кръста за тебе. Спомни си за кръстът на Христос. Спомни си за победата на Христос. Спомни си за жертвата на Христос. Спомни си за кръвта на Исус. Спомни си, приемай я, прилагай я в живота си и побеждавай във всяка една сфера. В мощното име на Исус Христос. Ние сме победители, повече от победители. Ние сме повече от победители в името на Исус Христос. Ние сме повече от победители в името на Исус. В името на Исус. Ние сме повече от победители, Господи. Ние сме повече от изцелени. Ние сме повече от снабдени. Ние сме повече от роби. Ние сме синове и дъщери на Господа. Ние сме синове и дъщери на силният в името на Исус. Дай живот и изобилие на всеки един мой враг, Господи. Благославям всеки един, Господи, който ме проклина. И Господи, словото, което ти си записал в Библията си и си казал: тези, които прокълнят народа ми, аз ще ги прокълня. И тези, които благославят народа ми, аз ще ги благославя. Нека това слово да бъде валидно, Господи. И за Твоя род, и за Твоята църква, и за мен и моя дом. Нека всеки един, който ни благославя, всеки един, който ме благославя, да бъде благословен. И всеки един, който ме проклина, според словото на Господа, да бъде прокълнат от Господа.
В името на Исус Христос, Господи, аз се моля за враговете си да ги докоснеш, да отидеш при тях, Татко Мой Небесен, точно сега, да ги помажеш, да ги прегърнеш, да покажеш милост към тях, Господи, да покажеш любов към тях, Господи, да покажеш силата си, Господи. Ако има горделиво сърце, което в момента ме чува, нека да бъде стопено като планина пред Тебе, Господи. Така както стопяваш планините, така както разклащаш земята, разклати и всяко едно горделиво и закоровяло сърце, Господи, в името на Исус. В мощното име на Исус. Ти, който чуваш гласът на Господа днес, не закоровявай сърцето си. Ти, който чуваш гласът на Господа днес, не закоровявай сърцето си в името на Исус. Скъпи Святи Дух, благославяме всеки един, който ни благославя, и проклинаме всеки един, който ни проклина. В мощното име на Исус, това слово, Господи, нека бъде валидно в името на Исус. Нека Духът на Господа да се движи върху животът на всеки един в името на Исус. Нека враговете ни да дойдат и да ни се поклонят в името на Исус. Нека враговете ни, враговете ви да дойдат и да ви се поклонят в името на Исус. Нека враговете на всеки един, който слуша това послание, да дойдат и да търсят славата на Господа в живота ви. Нека враговете ви да дойдат и да ви се поклонят в името на Исус. Научи ни, Господи, как да обичаме, как да благославяме, как да успяваме и как да разцъфтяваме във всяка една сфера, Отче. Научи ни как да бъдем глава. Научи ни как да бъдем успешни. Затова те моля още веднъж, съветвай ни, Господи. Съветвай всеки един, който слуша това послание в името на Исус. Съветвай ни, Господи, дай ни идеи. Дай ни правилните идеи, Господи. Дай ни правилните идеи, Господи. Дай ни да мислим по правилният начин. Дай ни ум Христов в името на Исус. Ум Христов, Господи. Ние точно сега, Отче, благославяме Ерусалим. Защото Ти си казал, който благослови народа ми, него аз ще благословя. Затова аз днес благославям Твоят скъпоценен народ, Господи. Благославям ги, Господи, защити ги, опази ги, Господи, спрати ангелите си върху тях. Изпрати ангелите си върху тях, Господи. Нека Твоята протекция да бъде върху Твоят народ в името на Исус Христос от Назарет, се моля. В мощното име на Исус, живот изобилен да бъде излят върху тях. В името на Исус. Нека се научим да живеем от слава в слава и победа в победа. Нека през живота ни, през 2021 година, всеки един от нас да бъде глава, не опашка. В името на Исус, Татко Мой, аз те моля точно сега да изпълниш всеки един човек с духа си по нов начин. Изпълвай ни по нов начин. Изпълвай ни по нов начин. Скъпи Святи Дух, благодарим Ти. Благодарим Ти за това, че ни изпълваш, че ни докосваш, че ни помазваш. Аз връзвам духът на разсейване точно сега. Духът на разсейване, смъмрам Ти, Ти заповядвам да се махнеш в името на Исус. Заповядвам на всеки един дух на разсейване да се махне в името на Исус Христос от Назарет. Аз връзвам духът на разсейване и отвързвам от тронната зала дух на концентрация в живота ви. Нека всеки един от нас в името на Исус Христос да започне да се концентрира върху Словото на Господа. Нека всеки един от нас в името на Исус да започне да се концентрира върху Божието Слово и върху Божият глас в името на Исус. Бъдете благословени, приятели. Бъдете благословени, приятели, в името на Исус. Благославям ви, наистина, нека Бог ви благославя, нека Бог ви разширява, нека Бог бъде с вас и най-вече нека и вие бъдете с Господа в името на Исус.
Аз се моля всеки един, който е бил през цялото време с мене, да си легне променен, да си легне изцелен, да заспи в спокойствие и да се събуди в радост в името Исус. Наистина бъди изцелен, приятелю. Наистина желая твоето изцеление. И наистина Бог иска да те изцели. Наистина Бог иска да те освободи. И Той днес изпраща слово на изцеление и освобождение върху тебе. Приеми го. Приеми изцелението си. Приеми в мощното име на Исус Христос свободата си. В името на Исус. Приеми свободата си. Приеми свободата си. Приеми снабдяването си, което Бог има за тебе. Приеми новия живот, който Бог има за тебе. В името на Исус. Приеми новото сърце, което Бог ти подарява днес. Точно сега, скъпи Святи Дух, новораждай ги. Докосвай ги. Изпълвай ги. Скъпи Святи Дух, докосвай ги. Изпълвай ги. В името на Исус. Нека животът им да бъде една нова песен за тебе. Нека животът им да бъде една нова песен за тебе, Господи. Животът им да бъде една нова песен, Господи. Една нова тетрадка, отворена, Господи. Една нова отворена книга, Господи. Животът на всеки един от вас, от днес нататъка да бъде отворена книга. Една нова отворена книга, на която Бог ще започне да пише на нея най-красивият, най-щастливият, най-романтичният роман за живота ви в името на Исус. В мощното име на Исус. Нека да дойдат радостни дни в живота ви. Независимо какво става в света, независимо каква тъмнина има навън, аз извикам светлина в живота ви. Светли дни в живота ви. Светлина в домът ви. Светлина, която идва от лицето на Господа за вас. В името на Исус. Господ точно сега да ви осияе с лицето си. Господ да ви осияе с лицето си, до толкова силно да ви осияе, че лицето ви да свете, лицето ви да бъде помазано, тялото ви да сияе в името на Исус Христос, го изповядвам за вас. Лицето ви да свете, лицето ви, така както лицето на Моисей светеше от срещата с Господа, така изповядвам лицето ви да свети, лицето ви да свети, лицето ви да свети, живота ви да свети за това, че се срещате с Господа, животът ви да свети, делата ви да светят в името на Исус. Извикам светлина! Бъдете светлина! Бъдете светлина! Бъдете светлина в името на Исус! Бъдете светлина в името на Исус! Лицето ви да сияе в името на Исус, точно сега! Животът ви да сияе, да сияе, да сияе, да сияе в името на Исус! Животът ви да сияе в името на Исус! В мощното име на Исус Христос! В мощното име на Исус Христос. Нека ангели херовими, точно сега в името на Исус, да бъдат изпратени от Тебе, Господи, за да могат да гонят бягащия змей. Бягащия змей. Вижте, името му е бягащ змей. Разбирате ли? Той е змей, но е бягащ. Той бяга от словото, което излиза от устата ви точно сега. Затова в името на Исус Христос прогонваме всеки един змей. Прогонваме всеки един демон. Прогонваме в името на Исус Христос всяка една болест и депресия от живота ви. И нека бягащия змей да бяга и да не спира да бяга от вас в името на Исус. Халелуя. Благославям ви, приятели, наистина. Живот изобилен да дойде върху всеки един. Нека всеки един, който приема тази молитва, да повярва, че от днес нататък повече няма да бъде същия. Сърцето ти повече няма да бъде същото.
умът ти повече няма да бъде същия. Животът ти от днес нататък няма да бъде същия, понеже Слово беше изповядано върху живота ти. Слово беше пророкувано върху живота ти. Слово беше декларирано върху тебе. Затова вярвай, че в името на Исус Христос помазанието от Господа е излято в утробата ти и ти повече няма да бъдеш същия. Ти вече повече няма да бъдеш сух. Ти повече костите ти няма да бъдат сухи. Ти ще бъдеш влажен. Ти ще бъдеш помазан. Ти ще се движиш. Ти ще успяваш. Ти ще разсъфтяваш. Защото помазание беше излято върху тебе от тронната зала в името на Исус Христос. И живота ти ще върви нагоре в мощното име на Исус Христос. Ти ще успяваш и ще се изкачваш все по-нависоко в името на Исус Христос. Защото помазанието ще те направи да бъдеш като див вол за Господа. Помазанието ще те направи да бъдеш като див вол за Господа. Разбираш ли? Волът е животно, което много работи. Много работи. Помазанието на Господа ще те направи много да работиш в името на Исус. Помазанието на Господа ще те направи много да успяваш в името на Исус. Помазанието на Господа ще те направи да работиш и да не се изморяваш. Помазанието на Господа ще те направи да нямаш умора в живота си, да нямаш умора в тялото си, да нямаш умора в сърцето си, да нямаш умора в живота си. Това ще направи помазанието на Господа за тебе днес. В името на Исус. Да нямаш умора, да не се уморяваш, да работиш без да се уморяваш в името на Исус. Да успяваш без да се уморяваш в името на Исус. Изповядвам го това за тебе. И те благославям. Благославям те, приятели. В мощното име на Исус. В мощното име на Исус. В мощното име на Исус. За да бъдем успешни, е нужно да сме мъдри. Нали така? За да бъдем успешни, е нужно да сме мъдри. Аз, честно казвам, не познавам успешни хора, които не са мъдри. Мъдрият човек винаги е успешен. Мъдрият човек дори от нулата да започне, той ще успее. Но за да бъдем мъдри, имаме нужда от характер. Разбирате ли? Но днешно време хората нямат характер. Днешно време много рядко ще видиш човек, който има характер. Днешно време хората са като овце. Днешно време каквото прави единия и всички останали го правят. Днешно време мъдрите хора ги няма, защото хората спряха да имат характери. За да имаш характер правилен, който ще те направи да бъдеш мъдър, ти имаш нужда от дисциплина. Никога, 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 никога няма да видиш човек, който има добър характер и човек, който е мъдър, да не бъде дисциплиниран. За каква дисциплина ти говоря? Дисциплина. Дисциплина от това, като се събудиш, какво правиш. Дисциплина какво правиш на обяд. Дисциплина какво правиш в свободното си време. Дисциплина, разбирате ли? А ние като християни трябва да се дисциплинираме с това как живеем Христовия си живот. Дисциплина. Един спортист, никога няма да видите успешен спортист, който да не е дисциплиниран. За да стане спортистът успешен или даден музикант успешен, той има нужда от дисциплина. И тази дисциплина ще го накара да зареже понякога приятели, да забрави понякога удобството на тялото си, спането, яденето, пиенето. Един спортист има специална диета, специални тренировки. И то не е само един път на месеца,
а всеки ден. И всеки един, който продължава всеки ден продължително да бъде дисциплиниран, рано или късно такъв спортист или такъв човек успява. За да бъдем мъдри, приятели, за да бъдем успешни, казах ви, за да бъдеш мъдър, за да бъдеш успешен, имаш нужда от мъдрост. За да имаме мъдрост, имаме нужда от характер. За да имаме характер, имаме нужда от дисциплина. Не можем да бъдем успешни без да бъдем мъдри. Не можем да бъдем мъдри без да имаме характер. И не може да имаме характер без да бъдем дисциплинирани. Това са три точки, които човечеството не ги иска. Иска да бъде успешен, но не иска да бъде мъдър. Не иска да бъде човек с характер, не иска да бъде дисциплиниран. Не може да успееш, не може да успееш в нищо, нито в Господа, нито в естественото, нито в духовното, ако не се стараеш, ако не разпънеш себето си, не разпънеш егото си, не разпънеш мързела си, не разпънеш плътта си, за да станеш успешен. Разбираш ли? Много хора са като всички други. Те просто се оставят в течението на живота и каквото стане. Където ги занесе живота, където ги занесе водата и това ще е. Но Бог не иска ние да бъдем такива. Бог иска ние да бъдем създадени. Ние сме създадени със специална цел, със специална дарба. Всеки един от нас има авторитет, цел, дарба, талант. Нещо специално, идеално, което трябва да бъде отключено. Всеки има от нас призив, който трябва да бъде отключен. Но този призив няма да бъде отключен, ако просто се оставиш така на живота. Този призив ще бъде отключен в тебе, когато се дисциплинираш. Когато се събудиш. Вместо да вземиш телефона, вземи книга. Дали ще е християнска или ще е някаква друга, която ще ти помогне за ума, вземи го. 5 минути, 10 минути, вземи го. Че ти дисциплинирай себето си. Вместо да вземиш Фейсбука и да се издухаш, вземи Библията сутринта. Дисциплината идва, когато ти разпъваш себе си. Разпъваш, отказваш се от приятели, когато трябва да направиш нещо за Господа. Разбирате ли? Един успешен спортист и колкото да обича приятелите си, когато трябва да отиде на тренировка и да тича 20 км, той оставя ги и отива и се спотява и тича 20 км, за да стане успешен утре. Ако ти искаш да станеш успешен утре, ако ти искаш да станеш успешен, ти трябва днеска много пот и много плът да разпънеш. Няма как да станеш успешен в Господа след. Няма как да бъдеш успешен в бъдещето, ако днес ти не се дисциплинираш. Ако днес ти не се дисциплинираш да се молиш. Ако днес ти не се дисциплинираш да четеш Божието Слово. Ако днес ти не се дисциплинираш да слушаш Словото на Господа. Ако днес ти не се дисциплинираш, ако ти не се изпотяваш за Господ, ако ти не се заключваш, не се отделяш от приятелите си, не се отделяш от света и не дисциплинираш тялото си, умът си, сърцето си, ти утре в бъдещето никога няма да бъдеш успешен. Ти ще бъдеш като един от всички. Ти няма да бъдеш различен. Всеки един, който виждате, че е различен и успява, той е понеже е сял дисциплина в живота си. Той в миналото, виждате го днес успешен, виждате го днес успешен, защото той в миналото е сял дисциплина. Сял е дисциплина. Дали се е молил на колене, дали е постил, дали е търсил Господа, дали е правил други неща, аз ви говоря в момента за духовното, но и за естественото. За естественото е също, приятел, ако искаш да бъдеш успешен в бъдеще, това няма да стане е така просто, отварят се, както казва света, ще ти кацне птицата на късмета, ще ти кацне. Ако чакаш на този късмет, ще има много да чакаш.
Птица, късмет и забрави ги. Излез от този филм. Бог благославя пътищата на праведния. Бог благославя ръцете на всичко, до което праведният човек се допре. И ако искаш ти да бъдеш благословен в бъдещето, ако искаш ти да бъдеш успешен в бъдещето и в духовното, и в естественото, и в финансовото, и в телесното, във всичко, ако искаш да бъдеш успешен в бъдещето, ти трябва днес да се дисциплинираш и да станеш праведен пред Господа. Когато ти се дисциплинираш, ти започваш да имаш характер. Днес света вече няма характер. Ти не можеш да бъдеш умен, не можеш да бъдеш успешен, ако нямаш характер. Има хора, които имат такива таланти. Има хора, които имат такива дарби, но нямат характер. И нямайки характера, и най-умния да си, и най-добрия музикант да си, и най-големия доктор да си, и най-добрия спортист да си, ти нямаш ли характер и дисциплина, ти падаш. Чуф! Много лошо. За да имаш правилен характер, правилният характер идва от правилни съвети в живота ти. Ако искаш да имаш добър живот и добър характер, ти имаш нужда да слушаш правилните неща, да търсиш правилните неща. Не можеш да бъдеш успешен, ако по цял ден слушаш, нищо няма да стане от тебе, извинете, ти за нищо не ставаш. А, той няма да стане. А, тъс държава е такава. А, той юни. А, той. Негативизъм. Само негативни неща. Ако ти слушаш само негативни неща, ти никога няма да станеш успешен. Никога. Ти трябва да правиш така, че да бягаш от негативното. Да не чуваш негативното. В името на Исус ние трябва да слушаме позитивни неща. Дявола винаги ще ти говори негативно. Всяко едно негативно нещо, което идва до живота ти, дали чрез писане, дали чрез говорене, дали чрез новини, дали чрез слушане, дали чрез роднина, дали чрез приятел, всичко, което е негативно, няма успех в него, няма живот в него, няма наслада в него, всичко, което е негативно, което не ти дава кръде да расте, то е от дявола. Бог винаги, ама винаги говори позитивно. Дори в най-големия ти грях да си, Бог ще ти говори позитивно и ще те изкара. Дори да те изобличи, Той ще те изобличи с любов и ще те изкара оттам. Всичко, до което идва позитивно в ушите ти, всичко, което идва позитивно в живота ти, то е от Господа. Затова търси позитивния глас. Търси позитивното слово. Позитивното слово е в Библията. Позитивното слово е в устата на Божиите служители. Позитивното слово не е в новините, с които се издухваш по цял ден. Позитивното слово не е в Фейсбук, гледайки кючетите на хората по цял ден. Позитивното слово не е в игрането на карти и издухването по цял ден. Позитивното слово е в Библията, в молитвата и общението с правилни хора. Ако ти искаш в бъдеще да бъдеш успешен в духа и в естественото, ти имаш нужда днес да сееш позитивни неща за себе си. Ти имаш нужда днес да напълниш подсъзнанието си. Ти имаш нужда днес да напълниш подсъзнанието си с добра новина. Какво е да си мъдър човек? Божието слово казва, че мъдрият се страхува от Господа. Или в притчи се казва, че началото на мъдростта е страхът от Господа. Какво е, вижте, страхът от Господа, това, което ме благослови по тези дни, че това, което научих е, че страхът от Господа не е да се ужасяваш от Господа, а да уважаваш Господа. Разбираш ли? Страхът от Господа не е да се ужасяваш, Господ, а да уважаваш Господ. Това е да се страхуваш от Господа. Когато уважаваш Господ, когато ти уважаваш баща си, когато ти уважаваш даден човек,
това показва, че разбираш ли, този човек хубаво му ставал. Разбирате ли, когато твоето дете те уважава, той показва, че се страхува и те уважава. Това иска Бог от тебе. Бог не иска ти да трепериш, ама Господи, ме убиеш и ме хвали във вода, ама майко. Не, Бог иска просто да го уважаваш. Да го уважаваш. Ако ти не уважаваш Господа, ти ще си правиш каквото си искаш. И дрехите си да кажеш, обичам те, Господи. Ако ти не го уважаваш, няма смисъл от това. Тези, които уважават Господа, те се страхуват от Господа. И Божието Слово казва, че началото на мъдростта е страхът от Господа. Уважението към Господа. Ако ние искаме да бъдем мъдри, а мъдростта ще те направи да можеш да се справиш с проблемите, които идват. Няма човек на тази земя, който да няма проблем. Разбирате ли? Мъдростта ще ти помогне да се справиш с проблемите. Мъдростта ще ти помогне да възпитаваш децата си по правилен начин, без да ги вържиш с религиозни вериги, без да ги задушаваш с религиозни фанатически неща. Страхът от Господа, мъдростта ще те направи да бъдеш успешен. На всяко едно място, където отидеш в работното място, ако започнеш бизнес, мъдрият човек успява, идват му идеи. Мъдростта ще ти помогне в много неща. Затова мъдростта е много ценно за всеки един от нас. А истинската мъдрост е самия Той. Истинската мъдрост е Господ Исус Христос. Затова ние наистина трябва да извикаме към Господа и да кажем, ти си мъдрост. Ела в живота ми и ме направи мъдър. Направи ме разумен, направи ме успешен, направи ме да бъда като тебе. Защото ти си цар. Разбирате ли? Нашия Господ и нашият Бог не е някакъв бедняк, не е някакъв. Разбирате ли? Той е успешен много, много успешен и ти си негов син. Ти си негова дъщеря. Той затова е наречен царят на царете. Защото той ще бъде царят на царете. Ние ще бъдем тези царе, на които той ще бъде цар. Разбирате ли? Когато той ще се върне, той ще бъде царят на царете. Ние ще бъдем царе, а той ще бъде нашия цар. Той ще бъде царят на всички тези царе, които сме ние. Ние сме сънаследници с неговия. Ние ще стоим с него в трона. Ние ще управляваме и ще съдим заедно с него паднали ангели. Разбирате ли? Разбирате ли колко ценни същества сте вие хора? Разбирате ли колко високо поставени хора сме ние в Божите очи? Затова имаме нужда да бъдем мъдри. Мъдри! Затова извиквам мъдрост върху вас. Какво е да си мъдър? Божието Слово казва, не остави мъдростта и тя ще те пази. Обичай я и ще те закриля. Чуй го. Не оставяй мъдростта и тя ще те пази. Обичай я и ще те закриля. Понякога ние си казваме, абе защо нищо не ме закриля, то и ми става, они ми става, тук дупка, там проблем, това. Защо? Защото понякога постъпваме много глупаво. И поради глуповите ни постъпки, ние страдаме. Но ако ние сме умни, Божието Слово казва, че поради мъдростта, мъдростта ще ни пази и ще ни закриля. Виждате ли? Ако само имаме малко мъдрост, тази мъдрост ще ни пази и ще ни закриля. Мъдростта е главното, затова придобивай мъдрост, казва Притчи 4 глава. Придобивай мъдрост, казва Божието Слово. Придобивай мъдрост, казва Божието Слово. Не философия да спориш с всеки един. Пълно е, даже ги виждаме, даже тук ни пишат философите.
Не е философия, ама аз много знам, ама ти не знаеш. Мари, Господа, ги смъмри тези философи в името на Исус. Господа, смъмри всеки един фарисеин, всеки един философ в името на Исус. Мъдрият човек никога няма да философства. Разбирате ли? Мъдрият човек ще каже една дума на място. Мъдрият човек ще прави. Разбирате ли? Бяхме един ден на едно място. И Бог, нали така, бяхме се събрали и там имаше един брат имаше. И ние казахме, нека се изправим да се помолим. И нашия брат, той не знам, адвентист ли, саботянин ли, не знам какво, започна да философства. Ама Божието Слово казва, че ние трябва на колене. Ами аз ми към брат ми, ако искаш се моли по лице, дали на колене, дали на лице, дали на крака, дали седнал, няма смисъл да ми се правиш на философ. Няма смисъл да се правим на философи, разбирате ли? Ако си мъдър, ако си знаеш, не прави го както знаеш. Не философствай. Мъдрият човек ни философства. Ама ти не знай, мама, аз съм права, ама ти е тук, там, това пише, това, там, това. Мале, Господи, Господа смъмри тези кимвали в името на Исус. Господа смъмри такива кимвали, които само мрънкат и говорят и философстват, а не го живеят. И след няколко време, знаете ли какво стана? Същия този брат, случайно ни поканват на едно друго място, имаш някакъв друг рожден ден. И същия този брат, който философстваше с мене, че е било писано на колене да се молим, гледам го, джугур, пива си. И викам, не е ли писано там, викам в себе си. И аз ако започнах да философствам, брат ми, ти ми каза, че трябва да се молим на колене и започна философство. Ако аз бях започнал да философствам с него, ама не е ли писано да не пием, да не се напивам? Разбираш, аз постъпих мъдро. Просто си оставих тези неща за себе си. Мъдрият човек ни философства. Мъдрият човек не иска да изяви себе си. Мъдрият човек не иска да покаже себе си. Мъдрият човек прави така, че да се пази и да се закриля. Какво е мъдрост? Как да бъдем мъдри? Как постъпва мъдрия? Задайте си този въпрос. Какво е мъдрост? Как да бъда мъдър и как постъпва мъдрия човек? Какво е мъдрост? Как да бъда мъдър и как постъпва мъдрия човек? Притчи 4 глава казва: мъдростта докарва слава, венец, благодат и корона на слава. Вау! Ето защо има хора, които нямат слава в живота си. Ето защо има хора, които нямат корони в живота си. Ето защо има хора, които живеят от заем в заем. Ето защо има хора, които живеят от проблем в проблем, от трудност в трудност. За съжаление, не търсят мъдростта. Не искат да бъдат мъдри. Искат да бъдат философи. Много да спорят, много да говорят, много да знаят, много да се правят. Но да постъпват мъдро, а мъдрият човек винаги, вижте, да постъпиш мъдро, понякога в дадената ситуация ще изглежда, че постъпваш глупаво за очите си. За в момента ще изглежда, че си постъпил глупаво, но в бъдеще ще видиш, че това е било живот за тебе. А глупавият човек, който постъпва глупо в момента си, той е голямата работа, прави голямата работа, постъпва, кой като него. Но после цял живот съжалява за това. Разбирате ли? Мъдрият човек понякога ще се наложи да постъпи така, че да изглежда като глупа в очите на присмивателите, но после ще живее изобилно. Но глупавите хора в момента, те са кой знае си кво, но после цял живот ще съжаляват. Разбирате ли? Мъдрият човек ще получи корона. Хората ще поставят корона на главата му. Разбираш, когато ти станеш мъдър, казахме, че за да бъдеш мъдър, ти имаш нужда от характер. За да имаш характер, имаш нужда от дисциплина. И когато имаш дисциплина, когато имаш характер, ти ставаш мъдър. И когато ти станеш мъдър, ти успяваш.
Не може да бъдеш мъдър, не може да бъдеш успешен, без да имаш характер и да се дисциплинираш. Във всяко едно отношение става въпрос. Не само за духовното. Няма как да бъдеш успешен в нищо, дори да си някакъв, да речем, добър фризьор. Не знам откъде ми идва това, може би ти си, който да си ти. Няма как да бъдеш успешен само с дарбата си да постигаш. Цял живот ще стоиш там, само ще постигаш и няма да успяваш. Ще стоиш на едно и също ниво. Но ако имаш мъдрост, ти можеш да постигнеш много повече от само едно постригване. Разбираш ли? Затова, ако искаш да имаш тази мъдрост, мъдростта е Господ. Мъдростта е самия Бог. Ако искаш нужда да бъдеш мъдър, ако искаш да бъдеш мъдър, ти имаш нужда от характер. Защото познаваме много хора, които имат таланти, които имат дарби, добри музиканти, добри спортисти, но са се провалили, понеже са нямали характер. Характера ще те задържи да стоиш в успехът винаги горе. Хора без характери имат таланти, имат дарби, успяват, качват се нагоре, виждат успеха, виждат славата, нямат характер и много лошо падат. А хора, които имат характер, успяват, които имат дарба, които имат каквото и да е от Господа, те успяват. Но когато имат характер, когато имат мъдрост от Господа, те се задържат там. Те остават там. Те се запазват и преуспяват винаги и не падат. Затова, ако искаме да бъдем успешни, ние имаме нужда от характер и имаме нужда от това да бъдем мъдри. Затова молете Бог да ви изпълни с дух на мъдрост в името Исус. Молете Бог да ви изпълни с дух на знание в името Исус. Притчи 4 глава казва: мъдростта идва от слушане и приемане на съвети. Мъдростта идва от слушане и приемане на съвети. За съжаление днес 90% от хората не искат съвети. Не искат да приемат нищо. Нищо. Ни от майка, ни от баща, ни от пастор, ни от леля, ни от чичо. Никой не иска да слуша никого. Всеки си е прав в своите си очи. Притчи казва: глупавият е прав в своите си очи. Всеки себе си знае, всеки най-умния. Но мъдрият човек винаги ще слуша и ще приема съвети. Номер едно, ако искаш да бъдеш мъдър, приемай съвети, приятелю. Ние сме хора, които разпознаваме кое е добър съвет и кое е лош съвет. Когато идва негативен съвет, не ти дава живот, режи ти крилете, режи ти мечтите, режи ти амбициите, не го приемай, това е от дявола. Но когато идва от тебе, дори да си в грешка, когато идва изобличение, но позитивно и усещи, че това е истината и знаеш, че това е истината, приеми го този съвет, ще успееш. Разбираш, ако си нещо много добър, и някой ти казва: това, което правиш е неправилно, трябва да спреш, не го прави, това е грях, това е лошо, не прави така на децата си, не прави това за себе си, спри го, направи го и знаеш, че го е истина и не го правиш, това е, защото си глупав, не искаш да приемиш съвети. Разбирате ли? И колкото да си мъдър, ние винаги ще имаме нужда от съвети. Винаги ще имаме нужда от съвети, защото винаги ще има някой друг, който ще вижда нещата по-добре от тебе и ще знае нещата по-добре от тебе. Разбирате ли? Затова мъдрият човек идва да слуша съвети. Отива да слуша съвети. Приема съвети. Приема изобличение и се поправя. А глупеца не приема и страда. Ако искаме да бъдем мъдри, ние трябва да приемаме съвети, приятели. Ако искаме да бъдем мъдри, ние трябва да приемаме съвети, изобличения и слово, което ще ни дава криле. Разбирате ли? Не приемайте съвети негативни, не приемайте лоши съвети, приемайте съвети, които въпреки че не искате в момента да го направите, хубаво ви е в греха, хубаво ви е в тази слабост,
Но знаете, че това не трябва да бъде така и някой ви го казва и ви съветва, че не трябва да е така, но на вас ви е хубаво с тази грешка, на вас ви е хубаво с тази слабост, ще страдаш много. Но мъдрият човек ще приеме тази слабост веднага. Мъдрият човек ще каже, ей, така е. Може би ми е хубаво в тази грешка, хубаво ми е в този грях, хубаво ми е в тази слабост, но аз трябва да спра да го направя. Това правят мъдрите. Това правят хората с характер. Това правят дисциплинираните хора. Никога няма да имаш характер и никога няма да имаш дисциплина и никога няма да бъдеш мъдър, ако не стоиш близо до Господа. Господ е този, който ще те направи да бъдеш мъдър. Господ е този, който ще те направи да имаш правилен характер. Защото познавам много хора, които имат дарби без характер. И какво? Колкото и голяма да е дарбата му, толкова по-за съжаление става как си я омрасява с лошия характер. Мъдрият човек ходи по прави пътеки, приема поука и я пази. Мъдрият не влиза в пътеките на нечестивие, на нечестие и не ходи в пътят на злите, казва Притчи 4 глава. Мъдрият не влиза в пътеките на нечестие и не ходи в пътят на злите. Мъдрият не ходи в пътищата на злите. Точка! Няма какво повече да говоря против това. Ако искаш да бъдеш успешен, ако искаш да бъдеш мъдър, ти просто трябва да спреш да ходиш по пътя на злите хора, да ходиш по пътя на нечестивите, на нечестие, да правиш нечестиви неща, да лавери, ала бала мала. Разбираш ли? Няма как да успееш в това. Няма. Няма как да успееш, ако ходиш по пътя на злите, ако ходиш по пътя на бандитите, ако ходиш по пътя на наркоманите, ако ходиш по пътя на лошите хора. Няма как да успееш. Това дори и да не си вярваш човек, няма да успееш. И да не си набожен. Разбираш ли? Ако ходиш в пътеките на лошите хора, ти няма да успееш, човек. Няма шанс, ти не си мъдър. Мъдрият не ходи в такива пътища. А казахме, за да бъдеш успешен, ти имаш нужда от мъдрост. Но ако искаш да бъдеш мъдър, ти трябва да си кажеш, аз си дърпам кръка от това място. Аз си дърпам кръка от това кафе. Аз си дърпам кръка от тази къща. Аз си дърпам кръка от този път. Мъдрият човек това прави. Мъдрият пази сърцето си, не лъже и няма коварен език. Мъдрият пази сърцето си. Пази сърцето си. Какво означава да пазиш сърцето си? Мъдрият пази сърцето си. Мъдрият пази сърцето си. Днешно време хората не пазят сърцето си. Каквото им дойде, това вкарват в сърцето си. Но мъдрият човек пази сърцето си. Не лъже. Виждате ли? Не лъже. Братели, до никъде няма да стигнеш с лъжите си. Даже има една поговорка, която казва на лъжата, краката са къси. До никъде няма да успееш с лъжи. До никъде няма да стигнеш, ако лъжеш. Бащата на лъжата е дявола, казва Божието Слово. Той отначало е лъжец. И ако, за съжаление, понякога лъжеш, спри. Спри, приятел, защото лъжата не е от Господа. Ако искаш да бъдеш успешен, спри да лъжиш. Ако си бизнесмен, спри да лъжиш в данъци, в такси. Спри да лъжиш в каквото и да е. Спри да лъжиш джоб центъра, спри да лъжиш данъците, спри да лъжиш хората. Спри да лъжиш, спри да лъжиш, няма да успееш. Бог няма да те благослови никога, ако лъжиш дори за една стотинка. Бог няма да те благослови дори за една стотинка, ако излъжиш. Това е самата истина. И ако си мъдър, ще приемеш този съвет. Защото мъдрият човек приема съвети.
Ако си мъдър, ще приемеш този съвет, защото мъдрият човек приема съвети. Знам, че те боли в момента, когато ти казах, че трябва да спреш да лъжиш дори за една стотинка. Знам, че те боли в момента, когато ти казах, че трябва да спреш да лъжиш джоб центъра. Знам, че те боли в момента, когато ти казах, че трябва да спреш да лъжиш държавата и данъците. Но мъдрият приема съвети и успява. До никъде няма да успееш с лъжите. Мъдрият човек няма коварен език, казва притчи. Какво е коварен език? Коварен език. Лош език. Никога няма да чуете един мъдър, успешен човек да каже на децата си: "Пуе! От тебе нищо не става, букук!" Един мъдър и успешен човек никога не говори така. Един мъдър човек никога не говори по този начин. Мъдрите хора винаги излиза благословение от устата им. Мъдрият човек винаги говори мъдрост. Колкото и да е изнервен, той ще държи езика си, ще държи устата си, ще държи сърцето си, да не излезе гнила дом от него. Мъдрият човек не си губи времето пред Фейсбук, а се наслаждава на Божието Слово, четейки Библия или пък слушайки проповеди, четейки книги или гледайки християнски филми, вместо индийски сериали, или най-вече молейки се и общувайки с Бога. Мъдрият човек прави тези неща, той се дисциплинира и успява. Божието Слово те прави да бъдеш мъдър. Божието Слово те прави да бъдеш мъдър. Това е, приятел. Божието Слово ще те направи да бъдеш мъдър. Затова си благославям, приятели. Бъдете мъдри. Търсете мъдростта. Вслушвайте се в съвети. Дисциплинирайте се. Разпънете се. Разпънете слабостите си, разпънете това, което ви пречи да бъдете хора с добър характер, това, което ви губи времето, не го правете, няма смисъл. Започнете да правите неща, които ще ви помагат във всяка една сфера, в времето ви, със семейството ви. Сейте, сейте днес правилни неща, за да може бъдещето да ги засиженете. Разбирате ли? Сейте днес, сейте днес, сейте днес, сейте днес. Учете се днес, молете се днес, търсете Господа днес, гледайте проповеди днес, четете Библията днес, гледайте неща, които ще ви помага да се развивате днес, за да може в бъдеще, това семе, което сеете днес, да даде плод и да го живеете. Никога няма да има успешен човек, който просто така е станал успешен. Всеки един успешен човек, преди да бъде успешен, той е сял и се е тренирал и се е борил и е правил всичко от себе си, за да може да достигне до това място на успех. Затова, ако днес сеете и се дисциплинирате, утре ще живеете в благословение. Ако днес сеете дисциплина в живота си, ако днес сеете, а не се издухвате с неща, които ви разрушават живота, неща, които ви разрушават ума, неща, които не ви помагат за нищо, а ви деградират. Разбирате ли? Има хора, които се деградират всеки ден, издухвайки се пред Фейсбука с часове, направо парализират се, стават като Фейсбук. Каква е иконката на Фейсбук? Една буква Ф наклонена. Цял ден се издухват и направо стават като иконката. Днес сейте добро, за да може в бъдеще да го живеете. Ако искаме да бъдем успешни, днес ние трябва да сеем. Днес ние трябва да сеем правилните неща. В името на Исус благославяме, приятели. И ви оставям с
Духът на Господ. Нека мирът на Господ и тази мъдрост, която беше излята днес върху вас, да даде живот изобилен за вас в името на Исус. Нека тази мъдрост да бъде живот за вас в името на Исус. Благославям ви и ви оставям в ръцете на Господ и нека Господ да ви изпълни днес с желание на дисциплина. И тази дисциплина да роди добър характер. И този характер да ви направи мъдри. И тази мъдрост да ви направи успешни в името на Исус. Бъдете благословени, обичам ви и до нови срещи.